След заседанието на съвета по сигурността у нас по темата Украина и укрепването на източния фланг на НАТО. Не бих казал, че в момента дрънчи на война. Ние ще бъдем, както съм казал неведнъж, конструктивен партньор и съюзник в НАТО и в Европейския съюз. Вашингтон има готовност да изпрати 8500 американски военни в Европа в кратки срокове на фона на кризата Русия-Украина. Москва провежда нова серия военни учения близо до Украина. Правителствата на България и Северна Македония заседаваха заедно в София. Какво решиха, какви задачи и срокове си поставиха? Добър вечер с късните новини по света и у нас. След съвета по сигурността при премиера на тема Украина и отношенията НАТО-Русия, Кирил Петков отново увери, че засилването на източния фланг на НАТО с допълнителна военна техника и към България е планирано отдавна и не извънредно. Съветът по сигурността ще следи развитието на ситуацията и ще подготви план за действие при различни сценарии. Часове преди началото на съвета, премиерът Кирил Петков заяви, че се покачва напрежението по линията НАТО-Русия. Всички това го виждаме, така че от тази гледна точка, но не бих казал, че в момента дрънчи на война. И ние ще бъдем, както съм казал неведнъж, конструктивен партньор и съюзник в НАТО и в Европейския съюз, така че да сме в съответствие с нашите съюзници. Петков даде заявка, че ще бъде взета най-отговорната национална позиция, базирана на пълен анализ. Той заяви още, че обществеността ще бъде запозната с приетата стратегия и няма да има изненади. По думите на премиера, корабите на НАТО в Черно море и самолетите, които идват към България, не са заради извънредна ситуация. През 2016 година се взе решение за засилен air policing на НАТО и за засилена влизане в Черно море с военни кораби, но това е в тази рамка. Няма някаква нова рамка, която е решена. На заседанието на Комисията по отбрана военният министър заяви, че няма струпване на войски у нас. Решение на българското правителство за такъв тип движение, струпване или разполагане на войски на българска територия няма. Такъв тип решение в процес на подготовка. Когато това решение бъде взето, то ще бъде комуникирано за всички български граждани. До момента ние разбираме от чуждите медии и от чужди официални лица какво се планира да се прави в България, което не е коректно. Никой не иска конфликт. Но нека да бъде ясно и правителството какво точно мисли да прави. Защото в момента очевидно една ръка не знае какво прави другата. Чак днеска ще се разберат. България не трябва да участва в никакви нападателни войни. Трябва да се търси деескалация на напрежението, урегулиране на конфликта с мирни средства и в крайна сметка диалога с Русия трябва да бъде възстановен на едно много по-високо ниво. Военният министър и началникът на отбраната се срещнаха днес с посланика на Съединените щати у нас Херо Мустафа. От Министерството на отбраната съобщиха единствено, че са били обсъдени теми, свързани с стратегическото партньорство между двете страни, развитието на проектите за модернизация на българските въоръжени сили, както и средата на сигурност в региона. За утре е насрочено извънредно заседание на парламента. В дневния ред е изслушване на премиера, на министрите на отбраната и на вътрешните работи, както и на ръководителите на няколко служби. Американският президент Джо Байден заяви, че ще обмисли налагане на санкции лично на президента Владимир Путин, ако Русия нахлуе в Украина. В същото време 8500 американски военни са в готовност да бъдат изпратени в Европа на фона на кризата Русия-Украина. Решението дали и кога ще стане това трябва да бъде взето от НАТО. Москва отвърна, че действията на САЩ водят до покачване на напрежението. Руската армия провежда нова серия военни учения близо до Украина. Единство и тясна координация по кризата с Украина между съюзниците от двете страни на Атлантика. Президентът Джо Байден разговаря с лидерите на Франция, Германия, Италия, Великобритания и Полша, както и с ръководителите на Евросъюза и НАТО. Темата – възпирането на руска агресия срещу Украина. В две посоки – подготовка за налагане на мерки, които биха довели до болезнени политически и економически последици за Русия, и освен това – укрепване на източния фланг на НАТО.
Имах много, много добра среща. Пълно единодушие с всички европейски лидери. След разговора Пентагонът обяви, че 8500 американски военни са поставени в готовност за изпращане в Европа. Тези сили ще бъдат разположени светкавично на европейска земя, само ако НАТО задейства силите си за бързо реагиране и няма да бъдат дислоцирани в Украйна. На тези войски не е възложена мисия. Няма заповеди за разполагане. Разпоредено им е да бъдат в готовност, в някои случаи, за много по-кратко време от обикновено. Решението на Пентагона беше взето часове след като генералният секретар Столтенберг обяви подсилване на присъствието на НАТО в Източна Европа с кораби и самолети и с възможност за изпращане и на още военнослужащи. Кремъл обяви, че действията на Вашингтон водят до нагнетяване на напрежението. Наблюдаваме с голямо безпокойство американските действия. Песков подчерта, че новината за поставянето на 8500 американски военни в готовност за изпращане в Европа не променя хода на преговорите, а Москва се надява да получи писмения отговор на НАТО и Съединените щати относно исканията за гаранции за своята безопасност тази седмица. Междувременно Руското министерство на отбраната разпространи кадри от учения с ракетните комплекси «Искандер» в западния военен окръг, който граничи с Европа. Целта е да се провери бойната готовност. Ученията ще продължат до 29 януари. Други учения с участието на 6000 военнослужащи се провеждат и в Южния военен окръг, който граничи с Украйна. И към темата София-Скопие. Днес беше проведено първото съвместно междуправителствено заседание в София. Резултатите. Подписани са три меморандума в секторите на земеделието, малките и средни предприятия и за развитието на железопътната връзка София-Скопие. Няма да има промени в състава на смесената историческа комисия от българска страна, увери българският премиер Кирил Петков. Премиерът на Северна Македония пък Димитър Ковачевски заяви, че за гарантиране на правата на българите в Конституцията на Северна Македония е необходимо време. За две седмици, две срещи между двамата премиери и отчетени резултати в началото на първото междуправителствено заседание. Отношенията ни преди нашата среща в Република Македония бяха в ниска точка. Но това, което постигаме вече само за втора седмица съвместна работа, аз съм много обнадежден. И разбира се, да следим внимателно и общите теми, включително историята, човешките права, нещата, които са важни за евроинтеграцията. Аз вярвам, че този диалог, тази конструктивна работа ще замести национализъм от така език на омраза, дискриминационно поведение и ще покажем, че когато от двете страни има хора, които искат да направят добросъседство, това е само функция на усилена работа с ясни цели. Ето това трябва да не доведе да покажем пред Европа, дека на Балканот може да се соработува, дека трябва да се соработува, и дека ги представуваме пример на успешна соработка. А след няколко часа работа на двете правителства, премиерът Кирил Петков посочи, че това е пример за нов подход с нова енергия и реални резултати. Министрите от двете страни си поставили по 10 задачи с кратки срокове за изпълнение. Кадрови промени в историческата комисия от българска страна не предстоят. В историческата комисия ние и двамата с Димитър отбелязахме друго ниво на ентусиазъм за работа и определяне на нов режим на работа. И историческата група набеляза, че ще има в следващите 4 месеца поне 3 срещи и много интензивна работа по между срещите. Професорите и от двете страни показаха, че са готови на този нов полъх на допълнителна енергия да се превърне в конструктивен тон и конструктивни разговори, така че в този момент ние няма да правим кадрови промени. Това, че работните групи са водени от министри, показва политическа воля, посочи премиерът на Република Северна Македония. Димитър Ковачевски заяви, че процесът по гарантиране правата на българите в Северна Македония изисква немалко време. Това е нормално процес, който процес поминува низ уставните измени, които има повеќе чекори и во които се включени повеќе институции.
И доколку тоа се случи, а нормално дека такво нешто се случува на патот на една држава кон Европската Унија, бидејќи тогаш се отвара уставот со цел да и други адаптирања на уставот се направат, тогаш низ тој процес сигурно дека ќе бидат и опфатени тие прашања врз основа на барањата на граѓаните. В специално интервју на Николај Кръстев за предаването «Светът и ние», македонскиот министр на транспорта објави, в средата на следващата година ще бъде изграден изцяло първокласен път от Скопје до град Ранковци в близост до границата с България. Страната ще вложи сериозни средства и за довършването на ЖП линията до българската граница. От страна на Република Северна Македония имаме три делници – от Куманово до границата со Бугарија. Ние напролет сега 22 година започнуваме со градба на првите две во висина на инвестиција до околу 200 милиони евра. Дори коридор номер 8 е излязал од европейските коридори. А реално след днешната дискусија, както виждате, меморандума с ЖП линията го връща обратно на картата. Премиерът на Северна Македония Димитър Ковачевски разговаря и с българския президент. Румен Радев изрази надежда, че новата атмосфера на повишено доверие ще улесни работата по останалите нерешени политически теми. Държавният глава открои вписването на македонските българи в Конституцията на Република Северна Македония, наравно с другите части от народи като задължително условие за начало на преговорите за членство в Европейския съюз. Румен Радев оцени положително динамиката в отношенията от двете страни, както и поставените кратки срокове за решаване на въпроси в редица важни области, и предложи. Нека да опитаме да внесем същия подход за решаването на отворените политически проблеми. Да изясним най-сетне по този пакет 4+1, кои са краткосрочните задачи, които ние трябва да решим преди да започнем начало на преговорите, преди да отворим вратата. Кои задачи са дългосрочни и да ги оставим след като отворим вратата в процеса вече на преговорите за членство и интеграция. Димитър Ковачевски се срещна и с председателя на Народното събрание. Никола Минчев заяви, че ще работят за изграждане на пълноценен и ползотворен диалог между двата парламента. Още преди началото на междуправителственото заседание, младежката организация на ВМРО се събра пред резиденция Бояна и призова за спазване на договора за добросъседство и зачитане на правата на хората с българско самосъзнание в югозападната ни съседка. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов също се срещна с премиера на Северна Македония. Разговорите бяха проведени в централата на партията. Според Борисов, първо трябва да бъдат решени най-трудните въпроси. Той се обърна към Ковачевски с думите: не отлагайте ключовата тема за най-накрая. Това беше наша грешка. Важните въпроси, свързани с историята и езика на омразата, трябва да решите веднага. Хванете бика за рогата. Решете ги веднага. Добре дошъл. Премиерът на Северна Македония разговаря и с представители на ДПС. По време на срещата, лидерът на движението Мустафа Карадайъ заяви, че диалогът трябва да е на всички нива. Между правителствата, научните среди, бизнеса, включително и чрез общо европейски подход по деликатните въпроси. Карадайъ изтъкна още, че гражданският сектор и неправителствените организации също трябва да са част от общия процес. Какви са нагласите на българите по темата Северна Македония, проучване на Галъп? Според него, позицията на обществото се втвърдява. Попитани са 805 пълнолетни българи в периода между 6 и 14 януари. 15,3% от анкетираните не искат Северна Македония да започне преговори при никакви условия. 60,8% само ако изпълни договора си с България, а 7,6% не поставят условия. Каква е оценката за работата на политиците ни? Румен Радев започва мандата си с традиционно високо доверие от 58,5% и с недоверие от 32,1% и остава най-харесваната фигура в политическия живот у нас, според проучването. Останалите фигури с положителен рейтинг в последните месеци са Кирил Петков с растящо доверие, типично за нов премиер и ново лице в политиката, Стефан Янев
Асен Василев и Илияна Йотова. Доверието в правителството се повишава до 44,9% и е по-високо от недоверието – 39%. Според проучването това показва акумулиране на надежда за край на политическата криза. Проучването сочи и начални положителни нагласи към парламента. 31,9% от запитаните изразяват доверие, а 56,9% – недоверие. Останалите не могат да преценят. Коронавирус ситуацията. Почти половин България навлезе в третия етап на разпространение на заразата. Две области все още са в червената зона, останалите са в тъмно-червената. Два от общо петте големи региона, на които е разделена страната, според пандемичния план на правителството, вече са в червената зона. Това са 8 области от западна и 4 от югоизточна България. Според плана на кабинета, на тези места трябва да бъдат въведени по-сериозни ограничения. Къде и от кога ще се затягат мерките, Алеша Шаламанов и кореспондентите ни от Благоевград и Враца обобщават. Благоевград е с най-висока заболеваемост в страната. Към днешна дата заразените са над 2500 на 100 000 души. От вчера големите ученици са онлайн. Децата в областта нямат право да излизат без придружител след 20 часа. Мисля, че към края на седмицата ще се съберем областният оперативен щаб и ще решим какви допълнителни ограничителни мерки ще има в цялата област. И ако на Югозапад все още не са решили дали ще затягат мерките допълнително, то в София е решено. Ще се прилагат мерките за етап 3, заложени в плана на правителството. Така, освен че част от големите ученици вече са онлайн, от четвъртък заведения, театри и кина ще работят до 22 часа с половината от капацитета си. Мерки са въведени и на много други места. Разбира се, те са различни. Затова има областни щабове, които се събират, анализират обстановката и препоръчват мерки. На северозапад, във Враца, твърдят, че още не са преминали в трети етап. Заболеваемостта е над 1000 на 100 000 души. Свободни легла в болниците има, но плановият прием и плановите операции са спрени. Не предвиждаме към този момент да се предприемат действия по ограничаване капацитет или намаляване на работното време на публичните заведения. Почти 70% от учениците в област Враца учат присъствено. При нас 15% от учителите ги няма. Те са всички с доказан COVID. Отсъстващите към днешния ден са 221 ученика. Затягане на мерките на национално ниво може да се обсъжда, след като повече от половината области в страната преминат в трети етап. До няколко дни се очаква това да се случи и в областите Пловдив, Пазарджик, Смолян, Кърджали и Хасково. Ние катерим по пика на вълната. Този ръст ще продължи следващия една-две седмици, след което ще достигнем най-висок честотност и ще започне нормализиране. Кунчев съобщи, че валидността на сертификата за вакцинация е 9 месеца само за пътуване в Европейския съюз. У нас той ще важи за влизане на обществени места и след 1 февруари. За момента не предвиждаме никаква промяна в сроковете на действие на сертификатите и въобще на действието им вътре в страната. Просто сме длъжни да се съобразим с това, което е приел Европейския съюз. Изтеклите сертификати за пътуване в Европейския съюз стават безсрочни след поставяне на трета доза вакцина. Българското национално радио празнува своя 87-ми рожден ден. В старата къща, както наричат БНР, бяха раздадени и годишните отличия на радиото, заедно с голямата награда Сирак Скитник. Получи я Радио България за подкаста си, в който български новини се разпространяват на 9 езика зад граница. На церемонията традиционно беше връчен и призът Златен глас, създаден от журналиста Кевор Кеворкян. Носителят тази година е водещата на предаването Неделя 150 и преди всички Диана Янкова. Кулва. Има една връзка с аудиторията. И към ключовия за родния футбол въпрос. Ще бъде ли изборен конгресът на Българския футболен съюз на 18 март? Президентът на БФС Борислав Михайлов отказа да потвърди това. Според решение на изпълкома, взето още преди провеждането на извънредния конгрес на 12 октомври, обаче той трябва да бъде такъв. На 14 септември миналата година е обявено на страницата на агенцията по вписване. Така че има покана, на нея, на тази покана пише дневния ред, така че всеки един от вас може да се запознае. До тук с отговорите по този въпрос. Според официалната позиция, обаче, изпълнителният комитет се е запознал с подписката, внесена от екипа на Димитър Бербатов и няма да променя вече установения дневен ред. Така или иначе, обаче, в него точка избор присъства под номер 9. Тя е копипейст на същата покана, която е в търговския комитет. Има конгрес на 18 март. Може да прочетете дневния ред.
Ясен Петров остава национален селекционер за още една година, като поставената пред него цел е спечелване на първото място в нашата квалификационна група. Потвърдени бяха и двете контроли през март, на 26-ти с Катар и на 29-ти с Хърватия. Безспорната новина обаче е смяната на шефа на съдийската комисия, като новият и председател ще бъде бившият унгарски арбитър Виктор Касай. Едно от най-десните имена в европейския футбол, съдийството. Като ще живее в България, ще работи в България, не както имахме. Не толкова лош опит, но преди с френския ни консултант по съдийските неща Марк Бата. Официализирани бяха анонсираните промени. Георги Иванов да поеме поста технически директор, който ще е пряко подчинен на президента Михайлов. А досегашният прес-директор Христо Запрянов е повишен до поста заместник изпълнителен директор на футболната ни централа. Михайлов заяви, че всички направени промени до тук са доказателство, че БФС се развива. Китай се готвят да отбележат началото на годината на черния воден тигър, която започва на 1 февруари. По традиция това става с пищен пролетен фестивал. Навсякъде подготовката кипи с пълна сила. Китайците окачват ярко-червени фенери, купуват различни украшения и много цветя. Сред традиционните храни е сладко ястие от туриз. Смята се, че то вещае сладки дни през идващата година. Черният воден тигър е третото животно в китайската зодиакална система. Той е символ на сила и смелост. Тази година ще мина под знака на водата и дървото. Такива бяха новините на 25 януари. Спокойна вечер!